със специалното съдействие на БТК Груп. Знаете ли кой е Кубертен? Не. Пьер Кубертен, да. Не. Кубертеновия принцип? Не. Основателен на Олимпиадата? Не. Да, да, той е французин, но е организирал новите Олимпийски игри. Чакай, как беше? Кубертен основателя. Чаквате ли участието на нашите състезатели на тази Олимпиада да бъде на Кубертеновия принцип или ще спечелят и медал? Съмнително е. Аз лично се съмня. Защо? Най-вероятно ще е на Кубертенов принцип. Чедем Гроздева, Станка Пенчева от художествената гимнастика, Йордан Йовчев. Мисля, че имаме доста добри спортисти. Дано да имат късмет да спечелят медали. Ето и отдавна никой не участва на Кубертенове, защото спорта вече не е такъв, какъвто е бил тогава. Надявам се, че ще спечелиме. Е, очакваме, всички се надяваме, но сега аз не знам, това е много късмет все пак това. Според Дао, минаването на пътя е по-важно от целта, така че и двете цели са хубави. Дано да спечелим. Със специалното съдействие на БТК Груп.